изрядна структурираност на държавата ще имаме функционална ефективност в обслужването на гражданството. Уважаеми зрители, безпрецедентно Ахмед Доган беше нападнат. Нападнат беше Ахмед Доган. Набирайте Митко да видим какво се случва там в залата. Беше нападнат по време на своето слово. Безпрецедентно. Служете една червена плочка, колеги. Ахмед Доган нападнат по време на словото си на 8-та национална конференция. Имаме ли Митко вече на телефона? Виждате какво се случва в момента, уважаеми зрители. Дайте кадрите от това. Дайте кадрите от тяхния сайт. Мите, какво стана, Мите? Какво стана, би ли казал? Да, тъкмо докато Доган си говореше, излезе мъж с пистолет, но не знам дали го оцели нещо в главата. Доган в момента го бият с охранители. Доган падна сцената, но не знам дали нещо успя да снима. Ситуацията често наистина е буквална. Човекът, който извади пистолет срещу Ахмед Доган. А откъде излезе, Мите, този човек? От публиката ли излезе? От трибуната излезе. От трибуната? Това означава, че е някой от хората, които е седял там на трибуната. Късат му панталоните, течо. Показал му се задника. Не, Мите, остави какво му се е показал. Кажи откъде излезе този човек. Откъде излезе този човек? Беше на сцената, на подиума или някъде отзад? Да, набирам те веднага. Набирам те по скайпа веднага. Уважаеми зрители, както разбрахте от нашия колега Димитър Патарински, Ахмед Доган беше нападнат с човек с пистолет по време на изказването си пред 8-та национална конференция. Такова нещо не се е случвало в България в последните 23 години. По време на официален форум бе направен опит за атентат срещу лидерът на ДПС Ахмед Доган. От тук насетне вече как ще се развие ситуацията в тази партия и какво ще се случва от тук насетне в тази национална конференция, тепърва предстои да стане ясно. Публиката и хората, които бяха гости на конференцията, мигновено се нахвърлиха върху човека, който се опита да нападне. Всъщност той нападнахме Доган. Какво се случва от тук насетне, тепърва предстои да разберем как е самият лидер. Сега да чуем какво брати има сам. Искам да ви съобщя, че за щастие лидерът на партията ни не е ранен. Бъдете спокойни.